говорим за алфа и бета личностите и проявата им в отношенията. И започвайки от тук, трябва да уточним, че алфа и бета се разглеждат на две части. В позитивната им и в сенчестата част, или така да кажем в позитивното си проявление или в негативното си проявление. Ако сте се родили алфа, не можете да бъдете бета. Всъщност, на база това ние избираме и нашите партньори за дългосрочен план. Тук искам да уточня, че ние може, ако сте алфа, без значение мъж и жена, вие можете да бъдете с алфа, но в дългосрочен план това влияе на вас и вашето състояние за задържане на личността ви като алфа. В отношенията Вселената винаги държи баланс. Не само в отношенията, по принцип, изцяло. Следователно, ако единият партньор е алфа, другият автоматично влиза в бета. Много често те имат трудности в комуникацията, защото и двамата искат да бъдат водещи в отношенията, да се проявяват. Когато ти си с алфа, автоматично влизаш в бета, а бета личностите следват другият. А в това да бъдеш бета няма нищо лошо. Както ви казах, всъщност и алфа хората влизат в бета. Много често това се проявява дори когато алфа се обучават. Те отиват при други алфа и там автоматично влизат в бета, което е като цяло позитивно, защото ние винаги имаме нужда да се учим и да надрастваме. И затова по някой път трябва да се учим как да се справяме с нашето его и да намалим високомерието, защото ако сме високомерни, ние спираме да се развиваме и какво значение има дали сте алфа или бета, ако всъщност не развивате себе си. Следователно влизаш в пасивната енергия. И ако вие самите наблюдавате такъв тип отношения, вижте как, примерно, много по-ясно се вижда мъжът. Как той почва да качва килограми. Много добър пример е дори в България партньорските отношения между, как се казваше, Даниел Петканов и Богданска. Забравих и първото име. Както и да е. Всъщност при тях можете да наблюдавате как по време на техните отношения всъщност мъжът започва да качва килограми, почва да има някакви вътрешни комплекси, не се чувства достатъчно мъж. И това реално се дължи просто на жената, защото тя е много алфа. Тук може да го разгледаме и повече в другия аспект, че може би тя е тази, в която има повече мъжка енергия и следователно мъжът влиза в женска. Но реално сега нека да се фокусираме върху алфа и бета. Да, всъщност, когато вие сте създаден мъж или жена, вие можете да сте в позитивното си проявление или така да кажем в сенчестата си страна и ако сте в позитивното, на вас няма да ви е толкова трудно да приемете мъжът или жената, ако е по-пасивна, защото тогава вие ще можете да се проявявате повече. Например, да направите личен бизнес, да се развивате повече, защото просто алфа и бета, и двете личности имат нужда от сигурност. И всъщност те се допълват, те са едни перфектни елементи. Но когато сте в отношения алфа и алфа, тук вече един от партньорите бяга от собствената си личност и започва да черпи негативи, защото той не е роден да бъде бета. Той е роден да бъде алфа. И в следствие може да почнат, примерно при жените, започнат да имат някакви хронични заболявания или автоимунни заболявания, също така хормонални женски проблеми, да качват килограми около талията, различни миоми. Просто защото самият човек не се чувства удовлетворен, не се чувства на място. И в Вселената всеки един човек си има правилно място. И да, тук всъщност може да има такъв тип отношения между алфа и алфа, но и двамата трябва да бъдат изключително осъзнати и да знаят как да влизат от една енергия в друга, от един вайб в друг. И това да бъде окей за тях. Аз съм си комуникирала с доста хора, тъй като честно да ви кажа, това ми е работата и всъщност много ме удовлетворява. И да общувам с хора. Много често идват хора дори на консултация, за да разберат как всъщност това нещо влияе и как могат да го подобрят. И какво се случи, че те всъщност са наши семейни познати. Тук имаме едно гостенче. Здрасти! Да, те реално са и двамата алфа. И аз като ги видях още в началото, си казах, вие сте двамата алфа, как успявате във връзката? Сигурно е много изискващо и трудно и един от вас трябва да минава в бета. И те ми казаха, да, ние знаем, че сме алфа. И също тук точно те знаят, осъзнато се развиват в това единият да минава в алфа, да седи в главната роля, а другия да влиза в бета. Следователно да става по-подкрепящ, по-смирен, по-пускащ контрола. Което като цяло за алфа това е много трудно. Като това всъщност е важно и за двамата партньори да се умяват, ако са в такъв тип отношения алфа и алфа, да се умяват да се сменят от алфа в бета, за да може и двамата да се чувстват удовлетворени във връзката. Иначе много често тези отношения прекъсват. Сега нека да уточним също и за алфа и бета. Когато алфа е в сенчестата си страна, тя е много изискваща към бета. Дали това е жена, която примерно се проявява като контролираща, изискваща, постоянно караща партньора да прави повече, отколкото
той може, това носи негатив върху отношенията. И ако имат деца, много често детето започва да проявява конкретни черти, които майката не харесва в мъжа, например. Да кажем, ако мъжът пие, детето от лоялност след време може то също да започне да пие, подсъзнателно, това го прави нелогично, просто то от лоялност към бащата приема негови черти. Или ако бащата прави нещо, което на майката не й харесва, тя се опитва да го отблъсква мъжа, нали, то детето с огледалните неврони от лоялност детето започва също да проявява същото отблъскване към бащата, но тъй като детето е 50% от майката, 50% от бащата, то несъзнателно, подсъзнателно започва да проявява конкретни черти на мъжа. И нали, да прави нещо, което всъщност майката отрича бащата. И да, затова е много важно да внимавате как и какво проявявате. Защото ако имате дете, то ще огледално ще изрази това, което вие не одобрявате в бащата и то ще почне да го проявява. Или нещо, което не харесвате в себе си, детето също може да почне да го проявява. И това го прави детето от чистота, от лоялност. По тази тема мога да говоря изключително много. Има много още какво да се каже. Това всъщност го прави в групата за мащаб и дарби, така че можете да се запишете, за да се научите как по-конкретно да комуникирате правилно с партньора, как да отработите вашите емоционални травми, защото и на база тях ние проявяваме отношенията към партньорите и на база тях привличаме ниско проявлени хора, например. Затова работете над вашето емоционално състояние, емоционалните си травми. Другото, което можете да направите, да се включите в групата за Face Yoga, което всъщност предстои. Това е нов проект. И в момента цените са доста намалени. И това ще ви повлияе за вашата лична любов, увереност, подобряване, разбира се, на вашето лице, долен контур, стягане на контура, премахване на двойна брадичка, премахване на назолабиални бръчки, гневна бръчка, хоризонтални и това става само единствено, когато вложите във вас повече време и повече енергия. Това всъщност ще повлияе и върху вашите отношения, защото вътрешно вие ще се чувствате удовлетворени и ще проявявате вашата позитивна част. Това ще ви допринесе да привличате такива хора. Затова аз лично ви съветвам да инвестирате в себе си и да започнете още от сега. Чао от мен! Чао за сега и очаквайте видео номер 2.